Днеска се пренасяме в 2014 и имаме да шредваме тази линия пред нас. Не знам кои от вас се ориентират с тия глупости. Тая година се откри нова линия на Витоша, след като въжетата от Бояна до хижа Камен дел бяха почистени за първи път от легендарната 2012, когато има слухове, че Емо Стойнев е пускал просеката. И сега днеска сме по стъпките на Емо. Не знам, може и да не е пускал, ама Боби твърди, че Емо е пускал през 2012 година просеката. Ето е просеката. После ще покажем и сетъпа. Сега е важно да не изпуснем рейса. Изпървахме рейса. Сега ще трябва да чакаме 25 минути. Ето тук даже и на таблото му писна да свети и изгасна. Както и да е. Имаме достатъчно време сега на спокойствие да направим един гир чек. Днеска ще шредваме, надявам се, с тези орионки, които са всъщност нормални ски. И тук са монтирани автомати Силврета, които преди малко нагласих. И мисля, че ще стана топ. Тия ски са, това е като се едно автомат за котки. И би трябвало да станат. Нямам идея. Ако не, ще слизаме надолу по стъпките. Буквално автобусът е празен и се воза нагоре. Тук сме на Златните са. Отпакваме. И така вече пантиме. Всъщност аз го отпаквах, защото тия ски, нали, хубаво са панти, ама нямам колани за тях. Имам добро предчувствие. Сега е време да сложим GoPro-то в кейс, където нищо няма да се чува. Категорично победа. Така, сега е време за същинската част. Тук вали дъжд и снега е... Ясно какъв е.
изтривам в него тук. Успешно пускане на линията. И тук реших да го нарека ден. Хубаво го нарекохме ден, ама то тук е грехота да не се пусне.